Брат, айде да питаме госпожата, айде ще видим сметката. 5 минути по-късно с моята готина госпожа. Чакай, да, какво искаш? Тестове. Бе, момиченце, ти коя си да ми държиш сметка, бе, зорле ще ми държиш, ма. Я си гледай путката и после ми говори. Гадна пачица. Гадна пачица. Ще видя аз нея и сега ще видиш. Заради ните всеки път ми ще ме разваляш. Гледай ти нашата, сега ще видиш, че не почва да правя друг съдба. Звъня на майка ти, двойка отсъствие, забележка, всичко ще има. След това при директора ще видиш, че зор ще ми дава тя. Гледай нашата, и сега ще науча аз тебе. Ей сега идвам, ей сега, развали ми. Гречи! Другия тип учителки. Сега, хайде брат, учим ме да питам. Да. Според ви, кога ще проверяте тестовете ми? Миличка, сега ги проверявам. Няма нужда да се притесняваш, естествено си имаш моето. Браво на тебе, сега ще разказвам. Чакай, сега идвам, миличка. Чакай, че забравих. Бележка. Гледай сега, което ти те гледай. О, да. Добре, или ни тръгвам. Чакай, къде тръгваш? Виж сега. Имаш... Але, стой, чакай, виж. И тук имаш 6. Да, и тук, да. Свой деца би, айде връщай се в час, няма къде да ходиш да играеш, айде, моето дете. Хора, според вас, коя учителка е по-мила и коя повече задържа? Както и да е. Пък, ако се абонирате и пишете в коментарите, ако искате, може другия път да го направим не с учителки, а с кифли и с лузари. Абе, за дръстеняци. Айде. I love you.